За поредна кражба и проява на вандализъм в Добричка детска градина съобщи заместник кметът по хуманитарни дейности доктор Емилия Баева. Всички рамки на защитните мрежи на първи етаж в 10-та градина Слънчице са били откраднати с нощи, а самите мрежи и уплътненията разхвърлени в целия двор. Сутринта са намерени разпръснати из целия двор мрежите на комарниците от целия първи етаж, които са свалени от прозорците. Махани са уплътнителите. Това е съзнателна вандалска проява. Отделени са рамките от уплътнителите и мрежата. Мрежите са разпръснати из целия двор на градината и уплътнителите също, а рамките ги няма. Това е поредното посегателство срещу детско заведение в Добрич. Това е поредната детска градина на центъра. Миналата година на 8-ма градина откраднаха комарниците пак на първия етаж, но сега те не просто са откраднати. Това е съвсем съзнателно. Тя каза, двора беше ужасно. Нали, да влезеш в една детска градина и да видиш това нещо сутринта. Да. Има видеонаблюдение, да. Но тези видеонаблюдения всъщност те не ни помагат. Те не ни помагат. Нали, може би решението е това, което сме решили за следващата година да направим, нали, високи огради. Защото оградите по някакви стари правилници, тогава изискванията са били такива. Да бъдат ниски оградите на детските заведения. Затова, както знаете, всички детски градини ясли са с ниски огради. Но аз мисля, че така, доста общини започнаха да правят по-високи огради и ние сме взели решение, че това е може би спасението. Много високи огради.